излъчва със съдействието на Дискотека Тралала, лятната фиеста. Чули, ма? Кома? У нас Даниела, знаеш ли гримьорката? Не. Он е един от притеснения, като е люшнал в чужбина. Не може да прави. Сега взела да гъга някакви хапчета, да я запича. Може. Най-хубаво да се натърка такова, да се натърка нишидър от заля на цвайтера, или те да е отприщи, то пъпки като се запуши, нищо не може да излезе. Ще има драйфа главна като нормално. Но си крайна. Крайна съм, защото съм отнесен на този живота. Имам една мечтата и отвътре ме напирам, а не знам дали да я споделя. Кажи, слушам те, Славче, дали сме приятелки, другарки в живота? Директно да ти кажа или тъй по заобиколния път? Отма ме отцепи в челото да ми стане убаво и арно. Да това се дали си ми приятелка. Искам се омъжа за Слави Трифонов, да живея в Плевенско в неговото село и да го гледам и да му мия краката, да му връсна главата и много да се обичам и цял живот forever. Сега. Той ще може да стане някогаш. Почвам да тълкувам. Тъй. Първо на първо, цял живот, той като се гледа ти още над 2 години и толкова е целият живот. Нищо. Втора на втора, той не му става чушката, ма. Няма да може да така няга. Аз за това знам, че сте имали магари. Този проблем ще го решим. Той как се разбере с майка му, ма? Здравка, Ето има притеснява. това е проблема. Като засурли при майка му и като му кажеш, кай, мамо, здравче, това е моята любов. Слабчето. Дали ще ме приемат, ма? Ще приемат само в ковчег. Верно ли, ма? Аз мисля да е оплитайни папуци да ги пратя, да ми мръзнат краката там, защото в Плевенско, като зачука с това, какво става? То нищо че лято идва сега. Знаеш за кое ми се струва, че се ожениш? За кое, ма? За Гочето. Гочето ли, ма? Да, то е едно малко... То много такова си пани чува, ма. Нищо, код такова, на твоята възраст. И на време си можела да избира, сега теб те ще избират. Верно ли, ма? Я знам, Михчо, хубаво тогава, Гочето, дайте го насам. Направи кратко обращение. Към кой? Към нацията. Представи си, че там е камера. Силно има камера, ли? Да, давай, 3-4. Аз малко съм притеснявам те, ма. Хайде, ма, дема. Кога съм застал аз пред камерата? Отпусни се сега. Това си едно е камерата. Хайде. То там прозорец. Като наморя от любов. Давай. Покани го при нас в къщите, едно в студиото. Годже, виж сега, баба, ние с тебе и мене сме набори. Искам да ти кажа, че моите чувства са искрени, като на река Искър, течението пълноводното, като напълни от Дуна, като дойде от Шварцвал отгоре водата, бистъка с големите риби мрени вътре. Искам да ти кажа, много те обичам чувствено, лично, искрено, всичките ми любовни купнежи са само към тебе и към Кочо от прасе, ама ние вече с него не са виждали. Много си истински, много си реал. Благодаря, че те има от големия екран, гледам и там ляскам всеки път през телефона, през хай-лекторния дрона. Искам да ти кажа, че си всичко, от което съм имал нужда. Ако ме обичаш, ще искам, но поне малко или те, дето каза една вечер, само да ме издумкаш. Ела, тук в този студио ще чакам. Адреса е улица Якоруда, 13 номер, квартала се казва Гюешек. Много известно място, тук сме събрани все известни хора, диджей Дамян е минал 20 пъти. Искам да ти кажа и още нещо. Ябола съм. И не трябва да притесня, имам 3 козички, едно прасе и 4 такива циганчета съм установила, тази не трябва да казвам. Ела при мене, ще живеем forever заедно. Да, стига толкова, много дълго стана. И отвътре ми идва още. Кажи. Няма. Ама и как го направи си едно? Камера има пред тях, ма. Ще извикам у нас Наталия Симеонова и да го направим море от любов. Викам. Ей, имам нещо човешко в теб. Песни ли си пееш? Пявам се и лекенко да ми спори работата. Ще ти спори на теб. Виждала ли си оня малкия помяр Красимира, ма, Славче?
Красимирата ли? Красимирата виждала ли си? Тъй чини ми са, че спомена, че щяла май да ходи на педикюр. И то проклетия Орунгил има ногти като на Ковачева. Ти виждала ли си? Бе, аз съм ги виждал, ама сега не мисля говориш за тях баш. Гадни са много. Да, гадни. Тя ме косми на ръцете. Има. Обаче, мисля, че не съм ме чула да излизам. Дали? Не съм ме чула. Тъй, санким чунким, вратата са и не лашкала, така ще да чуя, ако са лашни вратата. Кой звъни по това време? Ало, мамо. Красимира, ти ли си? Звучиш малко дрезгаво. Не си ли спомняш, стоя заради спастичния бронхит. Да го духаш. Преди така ти беше част от къщата. Още не, чакам да заминат за обзор. Не бързай, че и свакоти и той напира да съмести да живее във Варна. Кажи кога да идваме и да събираме багажа. Скоро, мамо, скоро. Айде затваряй, че трябва да се удрям на контра. Тази бърда голям гастак взе да става. Доспаме сама, Славче. Каква е главата тук на масата? Ето е. Голям твърдак е, ма. Главата ти ли? Масата. Главата ми. Масата. Просто си и ти. Славче, що са не бойди с черна, ма? Никак лилаво. Що е лилаво? Защото вечер като пресичам да ме не блъскат колите. Ултравиолет. Тъй. Като вляза в някоя дискотека и ще мисля, че съм свалил лампиона от улицата, съм влязал с него. Ти знаеш ли, като се замисля, тъй като така дискотека, що не вземем да отидем да люшнем по един дискотечен, така, една дискотечна веселба, ма? Къде, ма? Ми къде? Дет на поканят на участие там, нали? На гробищата щял да има някаква дискотека. Щял да има техно парти. То тази без да накарат ние мене ще чилим някой ден. Ти си по-бърза, аз ще изчакам. Дали? Да. Дали няма ти да тичаш пред мен, аз след тебе да те гледам? Айде. С твоята туберкулоза... Искам да ти кажа, че и Гендов е болен туберкулоза, ама още жив. Живтото и живот ли? Ай сега. Вича! Къде отиде нашето? Вича! Сладка върбаба. Вича! Краса, що пищата и събален мърбаба? Пища, ама увика цяля урталък тука. Мисирката на мама ли ви сплете гнездо в косата и събаля. Явно ще мъти. Ще мъти. Щя косата е такъв паршак, баджа рехало гнездо, ще стане. Виж кога, Славче, Вичо, лятото идва, Славче. Да взем да острижем тая чипа гола главата с Красимира и да направим от косата и мрежа за мухи. Ще турим по джамовете и белким ще спи спокойно, няма да накатат мухите. Аз съм съгласен, ама тя ще съпротивлява, да знаеш. Тото и гърчалото само една коса има. Ако вземе ние да офъкаме, мен ще улекне с още 5 кг. Те ми спи гърчата. Да ти кажа, те, права си. Проклетата анорексичка, ако е без коса, по кръстовища няма да забелязат, шофьорите ще я блъскат като раззамайна. Няма да я приказа. Що, марбаба? Що тъй приказваш? И двамцата ще сте такива хубави плекули. Вечер капацуните ви ще се лашкат като лампиони, като са гняли. Така е. Баби, Кажи, Вичи. аз мога да съчиня песен. Вечер, знаем ли твоите песни? Да спомва ли тя на предните? Не е много хубава е. Айде, дай тогава. Да пее ли? Айде, пей. Айде, пей. Бога, така. Нека просто две глави бъдем двама сиди. Този цял студент бъди до мен. Съдбата ми е катлиген. Аз съм Вичо дете. Ти си, Вичо, идиот от Владиславово, ще кажа аз. Марш от тук при плешивата си приятелка, бездарен такъв баритон. Ужасна, не стига, че грозно плешиво, ами гласа му кът не смазал трактор веригите.
ще полегне малко. Бабо! Ей, малумно си, бе. Каква се взяла с цетка, да няма да пикаеш през него? Бабо, много беше вкусен кадаифа. Кой кадаиф, бе? Не беше на нивката. Мали, Вичо... Той са кълчища от тръбата, деца беше запушал клозета, ма баба. Баба ти Славона ги изкара с една тел. Кадаиф. Зато ли нагарчаха? Баба, зато и нагарчиха моето момче. Даже бяха и призолени. Как няма са престои да нагарчи? Нали там дръжки ми пикаме, бя? Ще повърна. Иди, тури на красто малко да кълве и тя като колус. Иди, тури на красто малко. Хайде, тури на момичето, тя не стои гладна, тя кот навара, всичко е дете в главница. Коли да там дедат. Какво е, ма? Федано, значи предупреждава най-категорично. Никой да не бара кълчищата от мивката. Заради има дяря, ще се изплатръшкаме всичките, знаеш. Вичо, седни нормално на този столмар, баба. Ниде ми се върти като някой такова едно салмонелово чурече. Наляво надясно. Аз седни нормално. Ко на една страна ми седиш? Днеска преди часа по биология, Душко ми напъха един кактус с дупито. Който е, бре, баба? Той искал да види дали кактуса може да расте на тъмно. Още ли е вътре? Още. Чуде този здорово Душко да ти намандрахерца тази тропическа култура в сваите на баба? Той заради науката. Заради? Науката. Вичо, той да ти кажа, твой приятел Душко, май зарад науката ти беше напъхал предния път и едно шеф бозало в задника, нали тъй? Беше накарал да седнеш върху него, зарад науката. Душко ще става биолог. Къде ще става? Биолог. Ако питаш мен, Душко ще става пидерас, моето момче. Марш от тука и да изкараш той стекло от задника. Както се? Тая кой е? Днеска кактус, утре ще дори ден ланга. Без така. Пидерас. Виждате малкият перверзник. Що на? Де пак те е грубо в крайна сметка? Това 21 век сме. Кът се харесват, нека се взимат. Ти да мълчиш! Разбрали ма и да си плетеш гоблена. Славче. Вие какво станат ме изнервяш? Една дупка, втора дупка. Пропуснах две бримки фана. Престани с... Сега ще ги тъпча с маджун. Престани с този гоблен, дед го шиеш. Папукето й. Папук. Днеска папук, утре гоблен, накрая ще оплетеш на оната дебелата гримьорката и някаква коса. Ще направя тайна да вечеря аз. Направиш ти. Някой ден. Направиш тайното попипване. Всяка вечер се пипаш. Що си е тайно? Аз се разкрачвам на балкона, който иска да ме гледа. Моя си е центрофугата, аз ще си я барам, когато си искам. Това е, ама... Бълхите дета кацат не са твои, те са на целия блок. Те са твои. Не са мои. Аз искаш да знаеш, съм се депаразитирала с хипохлорид, хлорнавар и цинкарак. Такъв глистав паршак си тя не е. Заклей, солнезолно свинщина, така си ти. Само солнелата лашка. Отде мириш така гадно, а? Как Харт скочи от тема в тема. Отде мирише ли? От отатъка мирише. Тъпата Красимира си опърлява псата на калорифера. Сушила ли е? Да, сушила ли е? Тъй ли? Други въпроси имаш ли? Имам. Давай. Да им би да се е къпала. Не е завярване. Нема. Не такви с радикални вече изводи да си правиш. Не се е къпала, ми дакела на марчето, довтасал сутринта и